помощта на необезпечен бизнес овърдрафт от ОББ. До мен е Симеон Чилибонов, новия селекционер на Локомотив Мездра. Господин Чилибонов, лесно ли приехте предложението за работа тук? Това беше най-лесното предложение за работа. Действително, с Жоро сме бивши колеги и това, което сме играли заедно на терена през годините, с радост приех поканата. Виждате ли пукнатини в този отбор, вие като селекционер? Какво трябва да се оправя в Локомотив Мездра за до година? Първо нека да свърша първенството и надявам се с приключването на успешния сезон, тогава вече да се мисли за селекцията. Действително, трябват нови футболисти. Това ще го реши Бачев, но при всички положения трябва да изградим един много добър отбор за група. Вие бяхте един прекрасен футболист. Наскоро бяхте в Португалия да гледате тамошни таланти. Намерихте ли някой като вас, който да го доведете тук в Мездра? Набелязахте ли някои таланти от Португалия? Ами не знам. В Португалия гледах само матч. Един матч гледах и действително там първенството също е под своя край, така че надявам се нещо да излезе така интересно, което да заслужава да дойде да играе в Мездра. Мерси, успех! Помощта на необезпечен бизнес овърдрафт от ОББ.